Така, само още 34 неща от списъка с задачи и съм готова. Хайде по-бързо, че трябва да изчистиш банята и да разходиш кучето, и да отговориш на 15 имейла, и да купиш подарък за детски рожден ден. Ох, пристани! Много ме стресираш! Не те стресирам, а те мотивирам. Все тая. Не може ли просто да съм спокойна? Може, нали постоянно ти казвам какво трябва да направиш, за да си спокойна. Да, но каквото и да направя, после идва още нещо и още нещо и така до безкрай. А спокойствието не идва. Добре, сега вече ще дойде. Само още едно нещо трябва да направиш. Наистина ли? Да, обещавам. Да. Списъка с задачи няма край, но спокойствието не зависи от него.